Господин Стойков, втора проверка тук на турска земя, втора победа от двата матча, гол разлика 6 на 0. Предполагам, няма как да не сте доволен, поне от резултатите, които достигнахме до този момент. Вижте, аз съм доволен първо за възможността да, така, да се възползваме от този лагер, от тези матчове. Като представяне, първо съм доволен от влагането на състезателите и от тяхното отношение. Той, затова и резултатите са такива за този момент. И надявам се така да продължим в следващите срещи. Има около месец и половина до началото на квалификациите. Ще бъдат ли достатъчни да се запознаете с абсолютно всички футболисти, които имате възможност да извикате? Нов набор, така да се каже, при вас. Как стоят нещата в това отношение? Вижте, дали ще е достатъчно, никой не напита. Ние трябва да се подготвим по най-добрия начин, като в този месец и половина на всички е ясно, че тези състезатели няма да бъдат с нас. Ще бъдат още 4-5 дена, след това ще се по клубовете и надявам се да имаме възможност да организираме още поне един, ако може, два лагера до квалификациите. Сякаш имате възможност за избор, освен тези момчета, които се представят доста добре до момента. Тук не са футболистите на Левски, някои момчета от Ботев също така ги няма, които може би също така могат да вземат участие в срещите. Така, има и състезатели от чужбина, които не са тук, но ние трябва да се справим с състезателите, които са на лице. Избор има, надявам се да са в добро състояние всички, да са здрави и така да покажат максимум от възможности. Как преценявате съперниците в първата квалификационна група? Какви са нашите шансове според вас? Вижте, много сериозни отбори са. С оглед на това, че формата е променен, така ще бъде много сериозна битка и ние трябва да се подготвим отлично за това. Така че до последния матч съм сигурен, че няма да е ясно кой ще победи в групата. Но вижте, за нас е важно тези състезатели наистина да получават тази възможност за изява, да трупат международен опит и както е било до сега да попадат в следващите гарантури. Младежки отбор на България до 21 години, мъжки национален отбор. Така че първото и основното е това, да изграждаме футболисти за националния отбор на България. Редовно казваме, че преходът от юношески към мъжки футбол е доста труден за българските футболисти. Каква част от тези момчета тук според вас са готови за титулярно място в клубните си отбори? Вижте, ще е некоректно да от моя страна аз да казвам кой е готов или не. Клубните треньори така, сами трябва да се преценят. Те си носят отговорността за клубовете, но се вижда, че се работи с тези състезатели. Така, желаем го. То ще бъде за всички добре да са титуляри в клубните си отбори. Тук е местото да благодаря на всички клуби, които осигуриха състезателите за този лагер. Защото наистина в един такъв период е много трудно да събере национален отбор. Надявам се все повече от състезателите да получават повече грубо време в първите отбори и да трупат нужния им опит. Предстои още една проверка тук на турска земя. Ще очакваме ли нещо по-различно да видим от отбора? Поне от ваша идея става дума. Ами нека първо да видим точно къде ще играе и кога тази среща. Както винаги, националният отбор задължава да сме с максимални изисквания. Така ще бъде във всеки един матч. Така че, както беше и до сега. Добре, благодаря, успехи и ще се видим.